леко. Внимавай. Аз мисля да остана тук, защото да, това бижу. Ще ме повозиш ли? Карио. Тръгваме ли към морето? Моята ламария е на ладия. Качи ме от Карио. Тя наистина е ладия. Погледни каква красота е. Вълшебна. След малко ще ви разкажем за този автомобил, както и за ретро парада, който предстои точно на деня на София на 17-ти. За трета поредна година мисля, че гостът ми прави този ретро парад. Светле, ти ще отидеш ли с Трабант? Да. Добре, само питам. Той твой вече не е ретро. Ти си му направила вътре сауна, не знам си какви, джакузита, работи, какво ли няма в нея? Басейна е малък, обаче. Басейна е малък. Добре, след малко за коли ще си говорим. Сега да се върнем тук. Да, много ме яче. Аз моето ретро андиско такси го подарих, но го подарих на човек, който е колекционер на ретро автомобили. И току виж, моето такси се включи в този парад. Не съм се интересувала. Но сега ви пренасям в Холивуд. Искам да ви разкажа за едно прелюбопитно интервю, което Шон Пен е дал за Variety, което хем така повдига едни любопитни теми от задкулисието на Холивуд, хем те са много важни и съществени. Много неочаквано Шон Пен се връща към церемонията по раздаването на Оскарите. Всички я знаем, когато Уил Смит удари шамар на Крис Рок, който беше водещ на церемонията и който обиди съпругата на Уил Смит, Джейда. Сега изведнъж Шон Пен се връща към интервюто и защо? Той казва, че Уил Смит е великолепен актьор. Той тогава на тази церемония получи и Оскар заради чудесното си изпълнение в филма «Методът Уилямс», но смята, че той не е бил заслужен, Уил Смит не е бил наказан заслужено, че е трябвало да отиде в затвора и че Холивуд много лицемерно, както и всички, са ръкопляскали на Уил Смит в един от най-лошите моменти в неговия живот. Само да кажа, крадеца вика дръжте крадеца. Така, малко ми е... обаче крадеца, другия крадец Шон Пен, си понася своите последствия. Той разказа, съвсем накратко ще ви кажа, припомня своята биография, в която преминава тънка криминална нишка. През 87-ма година Шон Пен лежи в ареста 60 дни, защото удари с юмрук един статист на снимачната площадка. Към обвинението е прибавено и това, че кара безразсъдно автомобил. Две години преди това, през 85-та година, той получава условна присъда, защото тогава напада журналисти и папараци, които се опитват да го снимат, когато излиза от хотел с Мадона. Той тогава, знаете, че той беше съпруг на Мадона и тогава е с Мадона. А 2010-та година получава присъда, 3 години пробация и 300 дни обществено полезен труд, защото отново влиза в някакви скандали. Сега, защо обаче той се връща към всичко това? Той е достатъчно умен, за да го прави и случайно. Иска да обвини Холивуд и Академията за двоен аршин, който проявява към хората. Защото през 2022 година Шон Пен много настояваше Зеленски да присъства на церемонията по Оскарите. Точно тогава беше започнала войната и да произнесе реч. Академията отказа. И сега Шон Пен казва: ето, вие се отказахте от Зеленски, получихте Уил Смит. Между другото, Шон Пен вече засне документалния филм за Зеленски, казва се Суперсила. Идеята беше първоначално да разкаже историята на един комик, който става президент, но сега вече е историята на един президент по време на война. Самия той пътува там 7 пъти до Киев. Един прелюбопитен филм. Аз до голяма степен съм съгласна с него. На времето и Мел Гибсън попадна в черен списък, не толкова заради алкохолни изцепки, колкото заради антисемитски изказвания. Така че едните минават на щукапките. Аз смятам, че е великолепен актьор, това въобще не го коментираме, но той е получил някакви присъди реални, да. Може би, защото са го съдили хората, които е нападал. А не защото се самосизирала академията или прокуратурата или който и да било друг. Така че какво общо има едно с друго? Крис Рок не е отказа да повдигне обвинение и да го съди. Това е така, но той има предвид, че към някои актьори, дори когато имат прегрешение, дори моралната оценка за това, което е направено, да бъде по-строга. Така смята той. Шон Пен е такъв. Морална, той е категоричен, имаше. Безцеремонен. Той, доколкото разбрах Криси, той се възмущава от това, че Холивуд е аплодирал Уил Смит, но то просто по нещастно стечение обстоятелствата той първо зашлеви шамара и след това получи наградата си за най-добър актьор. Сега пък той при получаването на наградата да не му пляскаш при положение, че той е станал 15 минути по-рано. Публиката още беше в шок. Те за първи път преживяха такъв инцидент и нали сме говорили
че вече на тези церемонии има кризисен екип, да си го представим от 10 души, които следят за подобни изцепки на място да вземат информирано решение. И това, ако си спомняте, че ние не бяхме сигурни дали това не е някаква постановка и дали това не е нещо, което... Аз съм абсолютно сигурен, че това е било част от сценария, защото при всички случаи, щом Крис Рок не повдигнала обвинение, нито му отвърна по подходящия начин. Доста... Той каза, аз мисля, че беше интересно. На Уил Смит, а той по никакъв начин не каза нещо, Влада, не е ли пък... Не, ние сега се вторачваме, истина ли е, не е ли истина. Просто той изказва една позиция, в която смята, че има двоен аршин към разни неща. Ние, аз тази тема ме вълнува, защото и ние в България много често за какви ли не неща проявяваме двоен аршин. Не, че защитавам толкова Шон Пен, макар че ми е по-симпатично от Уил Смит, сега да се признае, но мисля, че не бива да се проявява двоен аршин. Тук виж, излязъл някой, който е казал най-накрая браво на Уил Смит, най-накрая, че той защити публично жена си пред всички, след това скандал, нали, как се опитаха да се шегуват с нея. Браво на него. Какво искаш? Според мен също така Шон Пен напомня за себе си, защото иска да обърна внимание на това, филма, което прави филма в момента. Да, така, също, припомняйки, че все пак и той е бил част от тези лоши момчета, които пък имат своя чар в Холивуд. И... Да. Да. В всички случаи са интересни по този начин. Да. Така е. Дайте малко да обсъдим кирливите ризи на една друга звезда отвъд океана. Става въпрос за Кания Уест, който откакто си промени името на Е, живота му потръгна в много негативна посока и по-скоро е не Е, ами е. Трябва да се кръсти. Е направил поредната си глупост. Оказва се, че през 2021 година Е е закупил имение в Малибу на стойност 57 милиона долара, но вместо да го оборудва с модерни съоръжения, като инфинити басейни, като сауни, като басейни. Напротив, той иска да влезе в праисторическата ера и да си построи нещо средно между пещера и бункер. Ето, вижте снимки на имението преди и на имението сега. Той буквално иска от своя проектант Тони Саксън да му построи бункер, като премахне всички прозорци, премахне електричеството, превърне стълбите в парзалки, иска да има своя частна Wi-Fi мрежа. Въпросният Тони Саксън твърди, че в изключително примитивни условия е държан като затворник, защото единственият човек с ключ това имение не може да го напусне. Кания Уест не си вдига телефона и той казва: аз живея в една тъмница, влизат чайки, защото няма прозорци, напомням. Иначе те по принцип трудно влизат чайките в домовете. И сега въпросният Тони Саксън съди Кания Уест и за неизплатени суми, и за нанесен тормоз и морални щети. Но на този човек не мога да повярвам, че го казвам. Най-хубавото нещо, което му се случи, беше Ким Кардашиан. Той оттам, като гледам и жените, с които се занимава в момента, да, много надолу е. Не с всички. Да. Не, изобщо тогава. Липсва му една жена като тебе да го стегне, да го вкара в правия път. И да направи всичко в прозорци. Да, френс. Ама аз му си чудо. Това си е негово имението. Боряна, ти какво искаш? Аз исках да кажа, че той, доколко съм чела, живее в една изключителна обсесия от това, че е преследван, да, следян и че искат върху него да се упражнява различен вид тормоз, че всякакви хора го следят за всичко, искат да му навредят, затова той ходи и така забурен, ако сте го виждали с едни шалове, никъде да не му се използва лицето, да не би някъде да му насложат лицето, да го обвинят в нещо друго. Значи това обяснява желанието да живее, да, в бункер. Да, абсолютно. Да, обаче аз не мога да разбера архитекта, защото той сега се оплаква, съди Кани. Ама се е захванал стари. Но нали в началото аз съм, да речем, Кани Уест и викам теб, Гала, ти си архитект, и аз ти казвам, искам да ми правиш бункер така. И ти от самото начало казваш, ти направя бункер или казваш, това е абсурдно, това е, и се отказваш. А той приема офертата и после то не може да направи бункера. С течение на отношенията им е разбрал точно колко луд е Кания Уест. А той си ти имаше също луди приятели с бункери. О, да, имам. Имам. Абе, който иска бункер, не му е чиста. Аз мисля, че дори той не се е изплатил на този архитект. Да. Той не си е изплатил. Да, дължим суми. Мисля, че по 20 000 на седмица трябва да му плаща и той в един момент е спрял да му плаща тази сума. Без крънза, ма. Съответно, той вече не искал да живее с чайки и си е тръгнал. Аз се чуда как е възможно тази панелка с 57 милиона долара. Значи тази панелка можем да помогнем и на Кания, и на архитекта. Айде малко да си защитим нашите момента. Добре.